В днешното видео показвам как да завършите напълно вашата анимация, така че да изглежда максимално професионално и в същото време да използвате автоматизацията на софтуера, за да не се налага да правите всяка позичка ръчно. Останете до края на видеото, за да видите как ще се получи това движение. Здравейте и добре дошли в Анимационна работилница, каналът, в който си говорим за 2D анимация. Днес ще завършим упражнението, което започнахме преди 2 видеа и ще му добавим всички елементи, които са нужни, за да изглежда това движение напълно завършено, като в същото време ще ви покажа и как да използвате максимално автоматизацията на софтуера, за да не ви се налага да правите всичко на ръка. Да си припомниме какво беше движението, което създадохме от груба анимация, която използвахме след това като референция, след това направихме keys и breakdowns, основните позички и днес ще добавим и междинните, като също така ще направим и израженията, които оставяме по принцип за финал. Та ето цялото движение за тези, които не са го гледали или сте забравили, тъй като имаше малко пауза между предишното видео и това. Това е цялото движение на персонажа. Поглежда в посоката надясно. Очевидно вижда нещо, което го стряска и след това съответно реагира на това, което е видял. Така, преместил съм си грубата референция тук горе, за да мога успоредно с това, което вече сме направили с рига, да мога да си гледам как съм направил изражението да се променя, за да мога съответно да го репликирам и тук. Сега ще направим отново key позичките, като направим първо там изражението, след това ще добавим съответно и междинните. Влизаме в символа на главата и на фрейм номер 9 ще направя на всичките леерики фреймчета, за да не се обърка нещо последствие и да добавиме междинни там, където не сме направили keyframe, но за това след малко. Така, сега на 9 фрейм той трябва вече да придобие едно сериозно към любопитно изражение, да вдигне веждите нагоре и също така, нали, да му се промени и устата и вече да не е с това усмихнато изражение. За целта си правиме един празен keyframe, взимам си с I на клавиатурата или пипетката тук в ляво, си взимам цвета и дебелината на линията на устата и сега тук или с Y и Artistic Brush Paint, или може, когато е по-простичката форма на устата, първо с N или правата линия на тук отстрани на инструментите, да си направя една правилна линия, която в последствие, нали, леко да закрива, което ще ми даде малко повече прецизност, тъй като с Y на клавиатурата или Artistic Brush Tool има вероятност да не можем да направим толкова плавна форма, независимо дали тук смутинга ни е дори и на 100%. Така че това е нещо, което да имате предвид, когато рисувате простички форми, за да сте сигурни, че създавате по-малко точки и за да ви е по-лесно може да използвате инструментите, които правят прави линии или простички форми. Така, имам вече тази нова уста, която трябва да сложа на 9 фрейм. Селектирам си устата. Тук знаете или ако не знаете или сте забравили, нали, от тук си селектираме коя точно рисунка искам да покажа в символа. В случая искам устата на фрейм номер 3. Така, сега нещо, което ще направим с веждите е също да гоним тази позичка в грубата анимация. Така, сега ще си направя обаче вместо на следващия фрейм ще си направя keyframe, а не празен фрейм на трети фрейм. Защо? Защото искам, тъй като веждите са простичка форма, направени са с линията, искам да си ги модифицирам, не да правя нова рисунка, т.е. да ги направя ето така, леко отчудени и
простичките форми можем да им правиме автоматични междинни, използвайки Shape Twin. Тоест, когато имам простичка форма, не винаги разбира се става, но тук в случая ще сработи, защото първо имаме само две точки, които софтуера много лесно може да изчисли как да движи по права линия. И второ, самото движение, самото изменение на веждата не е толкова драстично и по този начин софтуера може лесно да изчисли междинните и благодарение на това, нали, да си спестим малко рисуване на нови вежди. Ще направя и в обратната дъга да имаме и едни смръщени вежди, за да ви покажа просто, нали, как се получава. Сега, тъй като софтуера изчислява по абсолютно права линия, в случая тук междинната леко скъсява формата, но това може лесно да се коригира отново, защото самите вежди са доста простички като форма. Така, сега това, което трябва да направим тук, разбира се, е да променим опциите за лупинг и да го сложим този символ на Single Frame, така че единствено и само когато ни потрябва, ние да можем да си селектираме рисунката, която ни е нужна. Ще направим същото и за тази вежда. Първо учудена. Create Shape Twin. Тестваме за всеки случай, за да не се обърка нещо. Така, след това правим и смръщената и отново с Shape Twin. Тук пак ще коригираме междинната, за да не се съкращава като форма и ето имаме и тази веждичка направена бързо и сравнително лесно благодарение на автоматизацията на софтуера. Така, сега имаме тук вече key позата, като разбира се, можем малко да подсилим изражението, деформирайки очите, така че да изглежда още по-очуден. Нали, леко ще ги разтегнем нагоре, като гледаме в основата да не се мърда толкова, а по-скоро от основата да отиват очите нагоре и по този начин да има все пак някаква органичност. Разбира се, тук нещата са пресилени. Реално, нали, очите не ни се разтеглят, когато ги отворим широко, просто, нали, разтваряме повече клепачи, но както сме говорили преди, това е хубавото на анимацията, че можем да преувеличаваме нещата и да стават много по-интересни, отколкото в реалния живот и реалните ситуации. Така, сега тук трябва да погледнем малко повече надясно, което означава, че ще трябва да направим допълнителни рисунки и на очите, в които да преместим зениците по-надясно, за да може да съответно да се промени погледа. Правиме си копие на вече съществуващите рисунки, тъй като не ни трябва нищо друго, освен да преместиме зеницата и той да погледне по-надясно. Така, копираме си и тази, преместваме я. Тук си селектираме трети фрейм, на който току-що направихме нова рисунка и ето имаме поглед надясно. Като тук също така не искам да са ми вече чак толкова вдигнати веждите и затова ще използвам тази междинна, която си направихме и ние на втори фрейм. Също така ще върна леко формата на очите, защото вече сме подсилили реакцията на очудване. Сега вече имаме вторична реакция, в която, нали, той вече се опитва да разбере какво точно се случва в дясно и не е нужно да стои в тази ококорена позичка. Така, поглежда надясно. Сега другата ключова позичка ще е ето тук да направим едно мигане. Влизаме отново в символа на окото, където ще трябва да добавим и клепачи, за да може да мигне. Като не правя директно на следващия keyframe нова позичка, а оставям един фрейм, в който да направя междинната. Тоест сега тук ще направим напълно затвореното око и след това ще добавя и една междинна, която в случая мога да ползвам и за затваряне, и за отваряне, но ще ви обясня
Ако искаме да сме малко по-прецизни, искаме да го направим малко по-интересно като движение, че не използваме една и съща междинна за затваряне на окото и за отваряне. Така, нека първо да направим затвореното око. Сега в случая изтривам бялото, тъй като при затвореното око няма да виждам вътре в окото и си правя една права линия първо, която в последствие обаче изкривявам надолу, за да може да покажа обема на окото, защото то не е плоско, нали? Искаме да симулираме, че това е обемен персонаж, съответно и окото има обем, затова не държим линията напълно изправена, а я завиваме надолу, за да може да следва обема на окото. Така, отдолу, само да я закача хубаво, отдолу изтриваме, а отгоре оставям все пак линия, която да ми не чак толкова, ще изтрия още малко, така, ето до тук някъде. Но все пак искам да имам една подчертавка отново, за да държа окото по-обемно и да очертава все пак къде свършва горния клепач. Ако миглите, нали, които току-що направихме, са долния край на клепача, на горния клепач, съответно искам да имам една линия, която да ми показва къде свършва горната част на горния клепач. Така, и по този начин имам затворено око, но за да стигна до затвореното око, трябва да мина през една междинна, за да стане малко по-плавна анимацията. Така, когато имам затворено око, съответно тук ще изтрия маската и зеницата, защото нямам зеница видима при затвореното око. Сега тук си правя keyframe вече и ще си направя междинната. Отново ще тегля една права черта, ето по този начин. Ще изтрия горната част на бялото на окото и отново ще оставя тази подчертавка. Като всъщност, за да съм напълно сигурен, че е еднаква, ще си копирам просто тази, която направих при затвореното око и ще си я сложа и при полуотвореното око. Така, и сега това, което остава, е да копирам бялото тук и да го сложа отгоре, за да може да ми маскира зеницата, която, за да не се вижда така т.е. не половинчато, ами едва, за да сме сигурни, нали, все пак, че си прилича на зеницата, я смъквам малко надолу, за да можем да виждаме и леко от блясъка. И ето по този начин имаме вече една междинна за мигането, която в случая простотата на персонажа, който сме направили и стила на анимация, който в случая сме избрали, е напълно достатъчно да изглежда добре затварянето и отварянето на окото. И ще го използваме, както казах, и за долу, и за надолу, и за нагоре. По принцип, за да стане по-добре и по-органично и за да има някаква разлика между тайминга при затваряне или отваряне на окото, можете да направите следното. Когато затваря окото, тази линия на клепача да е завита надолу и да е по-близка до крайната. Ето така. Съответно ще трябва да смъкнем малко и зеницата още и тук вече да копираме бялото отгоре за маската спрямо това, което сме направили. Още ще трябва да смъкнем зеницата надолу, за да се вижда по-добре. Ето така. А когато отива окото нагоре, да направиме съответно по-близка до самото горе отвореното око. И по този начин ще имаме разлика в тайминга и съответно, ако си спомняте, от принципа за easy in, ease out, ще имаме ease out на самото движение на клепача при отваряне и затваряне и така съответно ще има и различен тайминг. При затваряне междинната ще е по-близка до крайната и съответно и при отваряне междинната ще е по-близка до крайната и това ще омекоти малко движението на капача в крайната му точка. Така, тъй като вече го направихме, ще го оставя така и ще си ползваме този принцип на мигане, в който имаме easy in, ease out. Слагаме затворените очи на 28 фрейм. Така, трябва ни
5 фрейм. Ще направим същото и за това око. Ето така. Съответно ще направим и междинната. Както казахме, по-близка до крайната. Тук само да доближа, за да мога да изтрия горната част. Взимаме си тази. Отцветяваме си бялото. Копираме си го отгоре като маска. И смъкваме, за да виждаме хубаво зеницата. Сега ще направим и междинната при отваряне на окото. Така, копираме бялото, за да може да маскира. И сме готови и с дясното око. Ето тук идва ролята на това, което направихме с обратната дъга. Може би е една идея по-смръщен, отколкото трябва да е. Но можем малко да ги вдигнем нагоре. Да може все пак да имаме и подсилено изражение, използвайки веждите, а не само очите. Дори можем леко да качим нагоре устата, отново за да подсилиме изражението. И сега вече отиваме на следващото. Отваряме отново очите на 34 фрейм, като тук можем спокойно да си хванем всичките тези и да ги копираме. И ето така се получава едно малко по-пресилено мигане, тъй като в случая искаме да наблегнем на това, че той вижда нещо и това не е нормално мигане, затова използвах и обърнатите вежди, за да мога малко да подсиля тук реакцията и да не е съвсем обикновено. Така, сега тук имаме друг тип мигане, т.е. тук по-скоро не е мигане, а е затваряне, притискане на очите, за да можем пък да подсилиме подготовката, тъй като, както знаете, когато правиме подготовка и е по-сложен персонажа, както в случая не е подготовка само на ръка, а и на цял персонаж, искаме абсолютно всички елементи в този персонаж да се подготвят за това, което следва. Затова не само го навеждаме надолу, преди да отскочи, не просто вдигаме ръцете преди да отидат надолу, но и подготвяме самото изражение. Тоест, след като ще имаме широко отворени очи и вдигнати вежди, трябва на принципа на подготовката да направиме в нея всичко противоположно, а именно затваряне на очи, стискане на очите, притискане на веждите и по този начин имаме една много комплексна подготовка на цялото тяло и изражението. Затова тук можем да си използваме силно изкривените надолу смръщени вежди, но сега няма да използваме този тип затворени очи, защото те са, когато мигането е горе-долу неутрално, и ще използваме обърнати тук. Само да изправя малко това. Обърната дъга за миглите и за затворените клепачи, за да стане малко по-пресилено и емоционално и да не действа като нормално затваряне. Всъщност това ще го оставя по този начин и ще го деформирам отвънка в символа. Но да стане като стиснати очи, малко по-пресилено, не толкова да прилича на неутрално затворени очи. Така, само да изправим тук линията, за да сме сигурни, че няма да ни се гъне. Ето така. И сега вече, сега вече мога да си хвана окото и леко да го склошна, за да мога отново да подсиля изражението. Ще сваля още по-надолу веждите. Устата отново ще я кача. Устата, не лицето. Отново ще я кача и по този начин ще смачкам цялото лице, или поне ще създам впечатление, че цялото лице се смачква. Дори мога да отида малко
в крайност да вдигна също така и носа и това, нали, да ми създаде цялостно впечатление на смачкване на лицето, за да може подготовката да е абсолютно пълна и след това да разтеглиме хубаво изражението, когато имаме скока нагоре и вече, нали, виждаме уплаха, съответно реакцията от видяното. Така връщам си силно очудените нагоре вежди. Тук ще сложа първите очи, но реално това, което искам всъщност тук да направя е да си добавя нова позичка на очите. Момент, че изтрих без да искам притворените очи. Така, искам да си добавя нова позичка. В тази позичка няма да правя нищо друго, освен да намаля зениците, защото това ще ми подсили уплаха, нали, характерно за изражение, когато се свият зениците, да станат по-малки. Така, и сега ще си използвам съответно новите позички на очите с по-малките зеници и отново ще съм малко по-краен, отколкото тук при първото поглеждане напред. Защото тук вече имаме уплах. Съответно и веждите вече няма да са на същото място, ще ги вдигна още по-нагоре. Тук ще сваля носа надолу, за да мога пък обратно на подготовката, където смачкахме лицето, тук да го разтегля. И по този начин нали, и го постигам това, мърдайки отново всички елементи, но в противоположна посока. Разбира се, абсолютно наложително е тук да се направи нова уста, която да ни покаже съответно емоцията. Малко само ще я домоделирам с стрелката. Така, правим си едни зъбки. Изтриваме тук излишното и отново гледам си референцията. Тук ще имам нужда от един вдигнат език, ето така нагоре. Сега, понеже е широко отворена устата, мога да добавя и втора линия тук, която да ми се явява линията на гърлото. Ако това е вътрешността на устата, то тук самото гърло ще го направя още по-тъмно. И ето по този начин имаме отворена, уплашена уста. И с това завършва и това изражение. Така, сега вече при приземяването трябва да направя междинна. Тук не съм я нарисувал на грубото, но трябва вече, нали, тук да възстанови изражението и да е с тази уста, както и веждите вече да не са толкова учудени. Може би тези, които са на втори фрейм, за да не е пък съвсем, нали, неутрално. Очите ще си ги взема тези, които са си вече с нормална форма. И така, тук сега ще мога да направя междинното изражение с тези вежди. Тук ще ги смъкна една идея по-надолу, за да имаме все пак някакво движение. Ето така. Съответно, нали, очите ще започнат леко вече да възстановяват формата. Тук трябва да внимавам само, за да стане междинна. Ето така. Носа също го придвижвам към крайната му точка. И това, което остана, но трябва да се направи с нова рисунка, е да направим устата. Сега по-лесно ще ми е, вместо да модифицирам вече готовата рисунка, е да си нарисувам нова. Затова изтривам и просто използвайки Onion Skin, гледам все пак, нали, предишната рисунка, за да си направя някаква, която изглежда по-като междинна. Сега, тъй като зъбите са нещо, което, както знаете, остава неподвижно, тъй като са закачени за горната част на, всъщност за черепа, нали, не са част от подвижната част. И затова тях си ги копирам, за да могат да останат неподвижни и непроменени. Ще си нарисувам отново линия на гърлото, тъй като все още
е доста широко отворена устата. Хубаво е да има, нали, все пак някакъв детайл вътре в устата, не само езика. И по този начин вече имам междинната, която си я слагам тук. И ето така имаме и междинно изражение. Сега, това, което не е отразено тук в грубата ни референция, но аз искам да добавя, за да ми стане малко по-интересна анимацията, е ето тук, на тази позичка, на 65-ти фрейм. Момент, само тук да сложа също една, на 69-ти. Тук на 65-ти фрейм искам да си направя едно мигане, просто защото след такова интензивно движение ми се иска и по някакъв начин да успокоиме и самото изражение и той да се възстанови от шока. Ще си използвам направо фрейм пикъра, защото ми е по-лесно и по-бързо мога да си избирам, а и вече станаха много рисунки в символа, така че трудно ми е да запомням коя рисунка на кой фрейм съм направил и затова посредством фрейм пикъра ще си избера кои рисунки да ми се покажат на този фрейм. Ето така. Сега ще си добавя едно леко смъкване на веждите, за да стане малко по-експресивно това мигане. И тук ще си добавя пък съответно междинни. Ето така, така. Сега виждам тук, че зеницата трябва да си я копирам, за да не ми се мърда. И ще си направя тук и междинни на веждите. Ето така. И при отваряне на очите. И ето имам едно мигане в края на движението. Така, и по този начин вече мисля, че... Момент само да отдалеча. Вече имаме ключовите изражения на всички налични позички. Нека сега да си добавиме междинните пози за цялостното движение и след това съответно последното нещо, което ще направим е да си добавиме междинните позички на израженията и нашето движение ще е напълно завършено. Така, започваме да добавяме междинни, използвайки автоматизацията или иначе казано Classic Tween. С десен бутон Create Classic Tween, знаете. И сега това, което искам да добавя всъщност, за да стане малко по-органично движението, да му се добави по-различен тайминг от това всички междинни да вървят на равни разстояния, е да си добавиме Ease in и Ease out, като ще използвам цели стойности. Няма да използвам кривите тук и да го правя на ръка, защото в случая гониме малко по-чистичко и по-простичко добавяне на междинни и затова тук целите стойности с цифрите ще ми свършат достатъчно добра работа. Сега искам да тръгне малко по-бавно, да забърза в средата на движението, затова използвам негативна стойност, слагам минус 75, за да може да тръгне малко по-бавно и след това да забърза. А тук ще добавя положителна стойност, за да може пък да забави в края на движението, в случая дигането на раменете. Сега виждате тук имаме разминаване, това е защото сме използвали различни рисунки. Селектирам това цялото движение и от тук му давам Keyframe Every Other Frame, знаете, за да ми направи на двойки да ми нареже движението и сега вече тук да си коригирам, да си използвам правилните рисунки, за да може, нали, да не ми се получава такава дупка. В случая ми трябва ръката, която имам на номер 3, а не тази на номер 1, така че си използвам фрейм номер 3. Тук си ми е номер 2, мисля. Момент само да проверя. Да, тук си е номер 2, нямаме драма при тази. И ето по този начин отстраняваме дефекта. Тук ще трябва да си напасна малко, защото се е разминала. Но както знаете, Tween of Animate не е толкова прецизен и трябва да коригираме тук-там ръчно нещата. Ето имаме първото движение, повдигане на раменете. Сега искам тук да погледне напред, като ще направя първо тук. Отново ще използвам положителна стойност, но сега вече искам да е 85, защото искам да е много по-близко до крайната. Само да видим тук, мисля, че ни трябва ретайминг, защото не ни трябва.
Помислих, че ще се получи, че е на нечетен брой фреймове и ще се получи една междинна на 2 фрейма и една на 1, но не го видях както трябва. Така, нямаме тук никакъв проблем. Сега, разбира се, трябва да направим и самото тръгване, като тръгването искам също да е малко по-бавно в началото, но искам да стане по-бавно отколкото спирането. Затова правя keyframe на разстояние, което ми е нужно, за да добавя 2 междинни. Отново слагам по-висока стойност, но вече отрицателна, защото искам да тръгне бавно. Ето така. За да може да е малко по-предпазлив при поглеждането си напред. Затова използвам малко повече междинни. Да, ето тук сега не ги прецених правилно нещата. Ще трябва да дръпна малко насам с един фрейм. И по този начин, ето имам малко по-плавно поглеждане напред. И това ще го използвам като контраст. Имаме малко по-бавно движение в началото, за да може той да осъзнае или да види това, което трябва да види. И след това вече, виждайки каквото е видял, в случая ние не знаем какво е то, но предполагаме от реакцията му. И реакцията му вече е в контраст с бавното движение в началото. Поглеждам, я да видя какво става. Това става. Добре, реагирам много по-пресилено. И затова тук в случая между тези двете няма да сложа междинна, защото искам да ми е малко по-рязък в реакцията. Така, тук ще сложа, но искам да е малко по-близко, за да мога да покажа пък тежестта на персонажа и в началото да тръгне по-бавно, за да може да набере тази сила, която му е нужна да отскочи. Затова тук ще сложа отново силна отрицателна стойност, минус 85, за да ми е по-близко до наведената и да мога да покажа тежестта, както казах, на персонажа и това, че все пак му е необходимо време да генерира силата за отскок, а не просто от позичката, която се е навел да се подготви, директно да се изстреля на следващия фрейм високо и по този начин това да елиминира тежестта, гравитацията на персонажа и всичките тези физични закони, които правят анимацията по-органична. Така, ето сега имаме отскок. На принципа на подскачащата топка, горе леко ще го задържа за известно време. В случая става въпрос за 2 фрейма, което е достатъчно за скок и все пак за да не го направим така, че той за малко ще придобие способността да лети, ще изглежда по-естествено. Затова, правейки тук междинната, отново използвам отрицателна стойност. Пак ще сложа 85, за да може тази позичка да ми е по-близка до крайната и след това да падне по-бързо надолу. Така, тъй като сега тук са малко по-далечни тези и Animate не може добре да направи междинните, затова ще му помогна малко. Като тук все пак ще трябва да го подготвиме да стъпи в крайната позиция. Нищо, че не виждаме кръка, нали? Сме си говорили, че е хубаво да ги направиме дори и извън кадър, за да може това, което виждаме в кадър, да изглежда една идея по-логично. Пък и ние да сме сигурни, че сме го направили по правилния начин и в случая сме го подготвили добре, за да стъпи. Така, сега тук вече да речем е осъществил контакт с земята, въпреки че не го виждаме, но искам пък да забавя в края, за да мога да му дам отново скоростта на падането, но и да му подсиля самото приземяване и да му дам тази еластичност и това постепенно обиране на скоростта и за това приближавам тази междинна повече към крайната. Отново има нужда от лека корекция. Така, хоп, да видим как действа. Добре, и сега вече самото изправяне, за да задържа малко нещата да се случват в най-ниската точка на тази част от движението, отново ще приближа междинната малко повече към предишната, за да мога да му дам време да възстанови и отново да събере нужната енергия, за да се изправи и това да стане постепенно, тръгвайки малко по-бавно и в последствие
леко да забърза. Сега тук няма да е чак толкова бързо, защото нали, все пак вече сме направили сме голямата част от движението и тук вече искаме да поуспокоиме. Всичко се случва доста по-бавно, но въпреки това да добавиме такъв различен тип тайминг и да не ни се движи всичко на равни разстояния и все пак нали, да вземем в предвид и физиката на движението. Така и сега вече съвсем се успокояват нещата. Тук използвам положителна стойност, за да мога пък да забавя в самия край на движението. И по този начин отново да ни се получи един easy in ease out на движението, но доста по-спокоен и на теория незабележим, но реално когато пуснем цялото движение ще си личи, че не е направено с равен тайминг. Тук ръката само трябва малко да я завърта, не знам защо не се е завъртяла с твина, може би защото ги пуска в края на движението, ами значи ще си използваме неутралните, т.е. с тези ръчички в края. Ето така, ще ги завъртиме. Ето така. Нищо, че нали, не се виждат целите, все пак това, което се вижда, да сме сигурни, че е правилното. И по този начин имаме вече напълно завършено движение. Така, влизаме в символа на главата, добавяме си тук междинни. За самите очи можем да си направим и twin. Устата, тя си променя рисунката така или иначе, затова по-добре да я направим ръчно. Като разбира се леко ще деформираме тук устата, за да може да изглежда малко повече като междинна. Ето така. Тук ще си направим, разбира се, да ни е на по 2 фрейма. Веждите ги имаме като рисунки, затова правиме само keyframe и си слагаме съответните рисунки. Хоп, ето така. Тук отново ще използваме twin за очите, защото деформираме целия символ, а не рисунки. Така, веждите, използваме рисунчиците, като можем малко да ги вдигнем, за да има все пак някакво движение на веждите. Мигането, разбира се, веждите са с рисунки, очите също са рисунки. Така, отворено око. Устата трябва да я мръдне малко надолу. Така, сега тук пак имаме движение на устата, което можем да си направим ръчно, не е нужно да пускаме twin. За затварянето на очите може да използваме за междинна ето тази, защото искаме да е малко по-рязко, затова използваме полуотворените очи, които са по-близки до отворените, за да може да тръгне бавно и след това рязко да стисне очите. За веждите използваме междинните, като леко ги смъкваме също така. Сега тук при отварянето пък обратното, тъй като искам пак да стане рязко, но искам да стане рязко в крайната си точка, затова започваме бавно да ги отваряме и тук рязко вече скачат нагоре. Можем леко да започнем да ги деформираме. Веждите също, но пак гледаме да са една идея по-близки до затворените очи. А за уста можем да използваме тази уста като междинна. Като единствено трябва да внимаваме за зъбите. Тя в случая е леко изкривена, затова ще си копирам отворената уста като позиция, но ще използвам ето тази. И остана само носа да смъкнем леко надолу, да е междинен като позиция. Така, тук при възстановяването, тъй като той все пак ще се движи и няма да се вижда толкова, че не е анимирано на двойки, мога да го оставя по този начин, защото общото движение ще замаскира това, че възстановяването на изражението не е на двойки. И по този начин ще си спестиме да правиме две междинни. И ето така, имаме вече цялото движение с междинните, не само на тялото, но и на израженията. Това беше за днес. Ако за първи път попадате на канала, абонирайте се и споделяйте с приятели. Ако вече сте абониран за канала и не сте ударили камбанката, направете го, за да ви излизат известия за следващите видеа. Това беше от мен за днес. Чао и до скоро!